начитани, хора с добри сърца, социално ориентиран бизнес, за да можем да подкрепим най-уязвимите в нашето общество, пенсионерите, които получават най-ниски пенсии, с една по-достойна великденска трапеза. Ще има паралелно кампания, в която ще събираме и хранителни продукти, в кампанията купи и подари, така че се надявам, че и през тази година ще достигнем до 10 000 пенсионери с ваучери за храна или с пакети с хранителни продукти. В предните издания на кампанията събрахме близо 1 милион и половина лева, т.е. 75 000 пенсионери получиха ваучери за храна, а също така десетки хиляди хранителни пакети. Двете каузи на омбудсмана, социалната кухня и кампанията за Великден по естествен начин се събраха. В социалната кухня от 17 декември, преди Коледа, до днес и до Великден хранихме и ще храним между 500 и 700 души на ден. Топъл обяд и топло отношение към хора, които са изпаднали в беда, в временни затруднения. Всичко това стана възможно благодарение на партньорите. Всичко тук е абсолютно доброволно и безплатно, без никакъв финансов ресурс, освен това, което е подарено от българските производители на храни, от търговските вериги. Сашо и Милен от кетеринговата фирма, които готвят абсолютно безплатно, доброволците, които идват тук, и лицата на кампанията, на които искам още веднъж да благодаря, на Анелия, на Криско, на Деси, на Тончо, на Тити, за това, че ще подкрепят и през тази година кампанията за Великден. Надявам се да стигнем до голям брой възрастни хора, които имат нужда от топла дума и от топла подкрепа за великденските празници. А и тази година ли ще бъдат пенсионери, които няма да получат колеса в Великденската добавка? Да. Тези, които с малко надвишават прага от 348 лева, които правителството определи. Абсолютно справедлив е критерият. Дарителите посочват община, за която да бъде насочено дарението, и там по списъци от НОИ, тези, които получават най-ниски пенсии, получават ваучери за храна, но също така и десетки хранителни пакети ще бъдат събрани, ще бъдат раздадени, така че ще стигнем до максимален брой хора, малко по-достойно да посрещнат великденските празници. Това е и една кампания, която насочва вниманието на обществото към пенсионерите, към най-уязвимите в нашето общество. Всъщност това е единствената национална кампания, която е насочена към нашите майки и бащи, към нашите баби и дядовци, към възрастните хора на България. Плюс най-вече това ще са хората, които взимат пенсии, но няма да получат. Да. Но и това е една кампания за отношението ни към хората, които имат нужда от подкрепа. Казвате милиони години, това само много години. Във всичките, общо в трите издания. Около 500 000 в пари и още толкова обикновено в хранителни продукти. Приключва на 26. Да, ще приключа на 26. Извън кампания. Нещо да кажа, кажете, да. Защо? Няма нищо по християнско, ако мога да кажа, да помогна на човека. И това е дълг на всеки християнин, на всеки човек. И да помогнеш да направиш на някого празника, какъвто е Велик ден, най-големият християнски празник за нас, е задължение на всеки. Ами ние сме част от тази кампания вече 4-та година подред, и това, което могат да направят лицата на една кампания, е да помогнат с тяхната популярност, за да привлекат повече внимание върху тази инициатива, която
нали, за всички е ясно, че това е една благородна и красива кауза, която е хубаво колкото може повече хора да се включат в нея, за да може повече хора да получат средства, дали ще са в финансов аспект или както в момента ще има топла храна за хората, които съществуват. И това е нашата цел, да направим кампанията всяка година да се разраства все повече и повече и, както каза Тити, да има по-големи резултати всяка година. Вие ли казахте вътре готино е да си добър? Да. Защо? Защото е така. И най-хубавото, което каза Деси, е да, да гласуваме 12.55 за доброто. Сигурно скъдаме, не е. Аз искам само да пожелая. Ние сме лицата, които са започнали тази инициатива преди 4 години, която вече е дадена в българското общество. Това няма връщане назад. Прекрасна идея на госпожа Лонг, като ние с наша помощ и с най-вече с помощта на медиите, които отразяват това събитие, достига до всеки дом. Мен ми се иска тази година лица на кампанията да бъдат всички българи, които са готови да направят добро. Мога да кажа само и малко по-назад търгуваш. Бъдете по-добри и тази година. Успех на кампанията. Дано да имаме късмет и повече хора да станат част от нея, повече хора да осъзнаят колко е ценно да имаш близки, които са щастливи именно на този великолепен празник, като Великден. Нека да не сме дали само един ден през годината, може би с цялото щастливо. Ето импровизирано, вече имаме нов лозунг, готино ли си добър? Това е, да знаете. Тук е да застана да си го кажа. Ето Майя ще го кажа сега. Не, ти. Не, ти на тебе. Добре, хубаво. Готино ли да си добър? И пуснете по един смс на 12.55.